Всички, аз съм ЖовСБГ и днес ще снимам на Майнкрафт такова мапове. Намерих напишете например в Майнкрафт, в Mozilla или там Mozilla, напишете Майнкрафт Maps и ще ви излезне. Намерете това е един survival map, да знаете. Малко имам лак, ама това не знам защо е така. Защото това от мапа, още като влязнах, беше така. Хайт Village. Хайт Village. Какво пише така? Пише да не чупа нищо. Добре. Това тук нищо нямаше. Portable juice box. Добре, тия тук неща какви са. Това ще влезна. Нищо, че имам много лак. Айде, прави се малко. Need full cans. Това тук трябва да захраним кораба, като намерим такива бензин, такива бутилки с бензин. Значи сега трябва да почнем да отидем на там. Ще си направя куките. Само като намеря брашно. Да си намеря брашно. Там има XP. Дайте да си взема тази джунгъл. Кой е? Тропикрафт. Знаете това. Ето, даде ми XP и то много. И ще почти ми направи един левел. Добре, взимам от това. Добре, Jungle Wood. Взимам го. Надявам се това да стане една хубава поредица. Не да стане някаква напрено гана, да не я довършиме. Че само сложа слушалките, чувам. Добре. Сега. Така ще се качи, ще си взема това кукитата. Ще си взема това дърво и ще с семената. Ще направя да си... Аз и в този кораб там ще хода по-често да не се забрави. Например в поредицата, да не го забравим. Като взимам го. Коко бинс. Добре. Чупиме го. Взимам 6 коко бинса. Добре. Бобчета. И тия куките могат много да ни хранат. Опето. Сега ще си взема джунгъл луда. Ще си взема цялата палма. Хора, знаете, това поредица няма да е направено с някакви такива модове допълнителни и такива неща. Аз си обикновена поредичка. Няма да е така дъна. Няма да има модове такива, просто обикновен Майнкрафт. Чете с ръка си ги чупа. Аз е то скиним. Съм си я правил. По-нататък може да се прави друг. Добре, там ще си взема тия, колко бинчетата. Бинсовете. Там няма да го стигне това скоро. Така че ще почне. Чакайте, направо е така. Чакайте, това дърво ще го взема. Така ще го сложам. Ако не знаете как така бързо ги вземам, и ми взимам, задържам шифта и натискам и вижте как бързо се местят. Добре, и с това сега си направя една работна маса. Затова където слагам много наведнъж, не трябва да цъкам бързо. Това е пък така задържам дясно копче. И става. Ето. Сега ще взема една братичка. Сега ще чупа дърво. Ще си взема кукурузата. Така. Втората братва някой казва, че е слаба, но тя е добра за началото. Защото вижте, бързо ги чупи. После се качваме така набързо, вземам си ги и си чупа другите.
Знаете, хора, има един мод, който е много готин. Например, взимате една брадва и чупите едното дърво, едно такова купче, а то чупи там няколко. А то чупи цялото дърво. Това е много готино направен този мод. Ама аз модове много не... Хора, трябва да пишете в коментарите как да се инсталирам, например, на мод. Защото аз съм много зле с модовете. Защото много искам да правя ревюта на модове. Ама като не знам как да ги инсталирам. Добре, сега си го взем това. Просто съм казвам да намаля телевизора. Че много шумно става. Може да се чуете нещо. Така че намали го повече. Готово. Добре, имаме достатъчно дърво. Да почнем с къща. Бере тия 24 такива бинчета. Чайте, ще си взема от това там дърво. Съжалявам иначе за това лагам. Ама сега малко се оправим. Това е просто, нали, сервер още, само да видите какво беше като влязах. Първият път. Трябваше нещо там да правя още неща. Хора, може да пишете в коментарите и в ония клип какво да направим да играя. Пишете ми. Защото знаете, Battlefield 3 ще играя. Просто клиповете, хора, няма да са по-дълги от 15 минути. Защото като са по-дълги от 15 минути не мога да ги направя. Не може да се качат. О, какво е това къщичка? Какво има нищо? Тук живея. Наготово една къща си намерих. Само къде трябва да я направя по-широка. Това вълна ли е? И дърво ще си направя легло. Така сега с тия 7 дървенца. Така. Чупа си е така. Чете, че много. И с това синьото с синята вълна може да си направя легло пак. Знаете, с всяка вълна става. Готово. Сега взимам тук крафтинг тейбъла, си го слагам тук. И то често ще го използвам също, че стана вечер. Готово. И имам 8 вълна. И готово, вижте, легло. Някой не знае как се прави. Аз го показвам. Опет така го слагам и лягаме, спиме. Тук инвентор. Добре, ще видя какви постижения мога да направим. Чакайте. Ние взехме дърво, отворихме си инвентара. Можем да правим такова. Да, може да си направим меч, кирка и такова, да сме като фермери. Добре, чайте да си направя тук сега една кирка. Так имам достатъчно за една кирка. Да си направим една мина. Time to mine. Добре. Тук има вълна. Колко бинис там има. Добре. Значи това дърво така ще го сложа. И трябва да си направим ферма. Така че хора, после ще направим втори епизод. Това. Добре. Ето. Да не стане много високо, че това ме притеснява. Ако стане много високо, да не мога да... Чакайте. Това тук ще го чупам. Да се кача. Хайде бе, то лак. Кога ще спре. Това е нещо от мапа. Така става.
Защото трябваше 2 файла да слагам, че да ми се пусне. Добре. А сега как да го направя? Ой, тук има дук. Трябва да запълня с това. Тук, нали. Добре. Това е намалило повече. Добре. Пак казвам, пак да ме го намаля, че то много силно си чува. Охо, тук има много неща, бе. Чете там да вие какво е това нещо. Това да не е лодка. Прилича много на лодка. Не, някакво. Ясно някакво. Това не трябва да е лодка. Да, лодка. Ще отива вие какво е. Чайте, първо късата си направя там с тия пинчетата. И там ще минем втори епизод, пак там ще оглеждаме в този кораб. Да знаете. И сега само етия бинови ще ги направя. Наблизко имам палма, това е хубаво. Добре. Сега тук наблизко хубаво, че имам палма. Добре, сега така ги слагам. Така. Така може да се здобивам с храна лесно и бързо. Си правя куките. Но само, че ми трябва и такова и семена, които трябва втори епизод да чупаят имам тук. Чакайте, още сега ги направя. Ето, първото семенце. Давай още семена. Трева. Дай още семена. Добре. Ето. Достатъчно таки. И втори епизод ще правим време за да ферми. Добре, хора, надявам се този клип да ви е харесал. Ако искате още такива клипове, то ще да продължи с тази поредица. Да харесате клипа, коментирайте, сабскрайбвайте се и това беше мен. До следващия път.